Така хора, ето час 2. Час 2 на Влогмас, ден 5. Охо. И ако мога, ще ви покажа как влизаме в училище. И хора, сега ще се видим с Ели. И заедно ще се прибираме. Оре, какво сладко коте! Мама мрази котки. Що мразиш котки, мама? Не мраза котки, просто не са ми любими. Повече обичам кучета. Повече обичаш чаре, казва. Ой, мама. И при нас има нови котенца. Къде? В старата къща. А, Някоя котка там е родила и те идват при нас. ей! Наистина? И клиентите ги хранат, нашите шишка ли станат. Не. Айде ми вземеш едно коте за Коледа. Да. Ой, ма той идва при нас. Що я взимаш сега на гръб да носиш? Що я взимаш на гръб да носиш? Защото тук не мога да влача по търба. Оле, тук има едно коте. Ой. Мама, още едно. И още едно. А? Да. Пак ли през паркинга? Пак ли през паркинга? Така хора, сега минавам през паркинга на Фантастико. Ето ми е карта за пътуване. И сега ще ви снимам как я чекирам. Как Ели ме учи да чекирам, защото аз преди съм била водена там. Карта за пътуване, но как иде? Часът е 12:52. А рейса от 1 ли не? Имаме време. Да видим къде е Ели. Я снимам. Ели, къде си? Ели, къде си? Къде? Не я видя. Да, видях. За рейса. Скарахме се, защото съм била в последния момент. Не говорили до никое време. И в последния момент съм се оправила. И се скарахме горе. И аз си тръгнах. Това е бабата Цвета, където ходихме на нейния бак, помниш ли? Къде е бабата? Ето я. Да, с жената с лилавата шапка. Да. Това е бабата Цвета, тя на колко години? На 84. Ой. Мамо, къде ти е картата? Здравейте, хора! Ето ме види. Мамо, баба Румянка, на колко години беше? 85. Тя на 84 беше? Да. Баба, по-голяма. Виж, ние се приличаме, това съм аз. Да. Хора личаме на карти. Той така се чекира. Сега ще й покажеш пиленца и я пребираш после в предното джобче. Да. Вечерта пак чекираш и пребираш в джобчето. Да. Аз ще се оправя.
Знам, че се грижиш за нея. Да, ние Чао, баба! Нито аз имам други приятели, нито тя си има. И сме си две. Имаш, ама... Коя ти е най-добрата приятелка? Коя са? Живота. Мама. Проектите днеска трябва да се представят. Да. Къде ме носиш ли? Вътре е, вътре. Добре. Значи аз и Янджи ще ги държим, защото с Виктория се скараха. Да. Той ли? Ще натупам тая. О, ще ме смаете. Мамо, кажи здравей на влога. Здравейте! Аз отново съм настинала севте. Айде пак с тея коронавирусо. Не, това е някаква настинка. Това настинка не е много корона. дълго ме държи. Защо съм с синузит, мамо? Мамо, аз всеки път, когато те показваме ти здравейте хора, аз пак съм болна. И какво да направя, че толкова често наспивам? Баба ти ме кара да ходя да си сложа ваксина. Против коронавирус. Противогрипна ме кара да ходя да си сложа, да. Ама, виж на баба ти Румянка колко зле и стана. Тя да ти сложи такава за коронавирус. Чао! Айде! Да се грижиш за нея. Да, грижа се Еди, задължително. Дай да я взема чао. Много те обичам. Имаме папки, твоята пак като тухла. Севте, всеки път. Хайде. Идвам. Дай сега да ти покажа чекирането. Добре, аз идам тук. Не. Добре. Ето виж. Ето така. Готово. Айде, давай сега ти. Ето тук, да. Готово. Готово. Браво. Влизай да вътре, аз ще влязам. Влизай. Така, тук. Браво, мамо. Оба. Обожаваме тук да минавам с теб. Много ми е приятно. Откъде? Тук. Защо? Не знам, защото е някакво готино. Къде си? Тук не сме ми хареса. Ела. Те се влизат хора, ма. Идвам. Влизай навътре. Як се влизай? Ма аз не знам. Влизай сам. Хайде, бързо. Оба. Ето какво добре, нали? Да. Дай да се сложи картите. Не можеш сега. Дай ми телефона. Ти много се снимаш. Ето да направиш. Мама ми нещо ще беше кисело, но не казвам така. Майката, нали, вчера каза, Ели, моля те, да се хвали с големите предмет, дали вие не сте в такъв. И аз казах на сестра ми, тя, нали, папагала каза. Хора, сега ще ви покажем един много гаден бус. Да, буквално. Просто трябва да минем, защото не съм чета. Я разкажи историята ми. Добре, приятели, айде покажи ми и тогава ще разкажа. Айде, че минаваме. Бързо, ето тук ще се ви. Ето госпожо. Ето хора, ето този бус. Виждате ли го? Ние го минем. Така де, кажа аз историята. Значи един ден аз си чакам тук на спирката и някакъв циганин беше отвляко някакво дете в този бус. Дето и е така, и аз чувах и буквално Александър всеки ден като го разказва ми е така. Като се е много зомбирана. Нали? Нали? Айде бе! Аз какво да говоря? Това е този влог. И аз между другото сега ще почна влог. Ма сега, че отидете в моя
ще бъде качен днес вечерта към, може би към 9-10. Аз просто не качвам. Айде, почвам. Нека кажем на моя влог с Приго. Ще се включим малко, защото ще има час, две как се практикаме, така че ме следвайте за час, защото аз не съм ентузиазирана за нея. Иначе ето и пътуваме още в Риса и следвайте днес има част в обещава как се прибираме. Ти пък какво снимаш така? Човек, вчера си говорихме 1 час. Да, даже повече от час. Към час и 15 минути. Някъде там. И хора са пътуваме за училище, така че мога да ви включа как пишеме, може би, в училище. Абе ще ви пусна какъв материал взимам, ако успея. И няма да ме чувате много, защото в момента сме 30. И сега на по-следващата служа мен. Или не, нали на по-следващата служа? Следващата, не по-следващата. Значи на следващата служа. Колко долу хора влизат, излизат. Ние не слизаме. Ние може да следваме. Ще успеем, ще се набутаме. Ще се набутаме, да. Стой тук. Тук съм. Стоя. Много е гадно. А вечер, ако знаеш колко е приколно. Вечер, Просто като дойде, там има място за всички. Сега ще виж, като се прибираме. Това е страшно. ние ще седем някъде, де да имаме място. На някой има. Спокойно. От рекичката, от дюнерите, насам вече почва да има места за слизал. Веднъж беше толкова празен, че аз се чуех какво става толкова празен. Той буквално имаше 5 човека. Не знам какво става. Аз мога мама да не ме чака на Фантастико, аз си ключовете са си в мен, мога сама да си. Да, ама през пар, да, и е студен, и ще е студен. Не, че става много топло, ама поне е свет. Сега да успеем да слезнем. Успеем. Ако не успеем, ще ми видим. Ако шофьора задържи вратите. Той нали гледа много е далото. Да на те хора деца тук да слизат. Да, толкова не слизат. Ще ги напсувам. Глупости. Той ще направи. Айде. Да, слизат. Да. Идвам. Ох, спяхме. Да, той се застава на вратата на рейса. Да. И чакай се ме мръдва. Опа. Леко. Леко, ма. Са прибиеш. Как си откачи? И хора, сега пресичаме. Ще я кажа, че сега се прибираме.
Дай да звъниш, де. Трябва да звъниш. Так, сигурно пак. Гледай, от събота не съм извъняла. Али си повторно. Погледни ми раницата. Какво правиш? Еми, Затваряме. я вече много е весело. Да ми е търпиха. Обаче, много слушали си странно. А тя как ни, тя как иска да покари всичко на майка? Ами, аз се казвам, че на ми мама, тя не е за мен единственото нещо. Както не знам. Тя винаги ми разрешава винаги всичко ние.